И здравейте на всички, аз съм Ангел, вие гледате FreshWords 2.0 и както сте разбрали в миналото видео, мисля, че имам нова стойка за телефон, което е малко по-объркващо. Аз мисля, че го казах в миналото видео, че това видео го снимам преди миналото видео, но миналото видео го качвам преди това, защото обещах да го кача в сряда, а днес е четвъртък или петък, не съм сигурен. Така че да, днес ще направим нещо като анбоксинг на стойката, която е точно ето тук. Аз я отворих вече, но съм я по-скоро опаковал, нещо подобно. Съм затворил просто кутията, защото трябваше да видя дали беше стойката там, да знам. Така че да, преди да започнем, лайкнете, абонирайте се, ако каналът ви харесва. Предполагам сте разбрали вече за новият канал, който ще имаме с Brick Dreamers. Ето тук съм постнал в общността, мога да го прочетете или мога директно да изгледате предишния клип. Така че да, аз викам нека да започваме с анбоксинга. Стойката е 10 лева, не ми трябва някаква хиперскъпата стойка да се правя на гледайте макъв съм ютубър най-великия. Камера и фон трипод. Тук пише някакви на китайски. Стойката може да се върти на 360. Ето тук са показани функциите как може да се постави. Ето тук е показано как се сглобява, но то е хиперлесно. Така, може да се поставя GoPro, камера, телефон и някакви такива, микрофон мисля, че може да се поставя и да. Нека да започваме с анбоксинга. Първото нещо, което виждаме е ето този плик. Това беше в плика, но сега се е извадил. Виждаме ето това, което е нещо като дръжката за стойката. Ето я. Това се затяга. Ето това е стойката. Трябва да извадим и горната част, която е нещо като самата държачка. Няма нищо повече, това кутията, тя не ми трябва повече. Ето това е и самата държачка за телефона или за каквото там ще държите, не знам. Така че да, нека да я сглобим и да ви я покажа. Ето тук това трябва да се завърти. Само секунда. Навърно точно правилно забързам кадър, защото може да ви се гледат с просто идея как се оправя стойката и така. И да, ето това е стойката. Сглобена, направена. Ето както виждате може да се мърда. Краката може да се мърдат, може да се поставят така. Може да се държи ето така, както виждате. Стойката е доста яка. Сега ще оставя и телефона и ще видим как се вижда. И да, както виждате в момента телефона е оставен на стойката и предполагам се виждам по-добре, както виждате, може нагоре да я въртя, мога да я смаля, ако мога така да кажа, да я поставя по-надолу. Така че да, мисля, че стойката е много добра, вече ще снимам от нея. Така че да, ако искате и вие може да си я закупите, ако я намерите някъде, естествено. Малко трудно се оставя на телефона, но мисля, че е доста добре. Така че да, в момента си имаме и стойка вече и ще мога да снимам нещо като ревюта, влогове и такива работи, така че да. Това беше от видеото за сега. По-скоро ще ви покажа стойката ако мога така да кажа, по-детайлно и ще приключвам. Така че да, сега ще оставя телефона пак там, където го държах, за да ви покажа стойката. Така, ето я и стойката, която не съм... Краката може да се движат ето така, може да се огъват, да се сгъват, да правят каквото си искат. Ето, може да се постави така, може да се държи
може да се държи ето така. Така че, да, мисля, че стойката е доста добра. Ето това за затягане. Ето това се отхлабва и захлабва. За да не може това, както може да се види, ето тук има едно като, как да ви го кажа, просто е захванато за долната част и се върти. Като е по-отхлабено и се върти много лесно, а в момента не се върти много лесно, даже почти не се върти. Така че да, има по-малко пространство да се върти. Мисля, че стойката е много добра. Това нещо не знам за какво, може би за телефона, за копчетата, нещо такова. Това е стойката, вече ще снимам от нея, така че да, надявам се видеото да ви е харесало, ако е така. Може да лайкнете, да се абонирате за новия канал, за който ще оставя линк в някои от следващите видеа, за които ще говорим за новия. Това беше от мен, аз бях Ангел, вие гледахте FreshForce 2.0. А от мен, чао и до следващото видео.